И боят настана. Хора, след 2 дена съм на Витоша 100. Току-що си взех пакета и сега ще анбоксваме. Ще анпакваме и така нататък. Страшна работа. Я да видим. Номерът е 2179. Запазете го в телефоните, за да ме следите. Честно казано, направо чувствам се сякаш съм на някакво много голямо пътешествие тръгнал. Едновременно ми е едно много напрегнато такова. Обаче ми е много преповдигнато, човек. Представяш си, тръгвам вечерта и цяла нощ, и цял ден и обикаляме и тия места, аз вече съм ги обиколил, знам кое къде е и толкова е яко. И просто трябва да си направиш стратегията, всичко. Изобщо, т.е. трябва да приложиш стратегията. Аз вече съм си я направил. Ето, това е номера ми. И сега, естествено, трябва ритуално да си облечем фанелката преди това. За късмет, естествено. Ето, завижте сега какво става. После ще покажа и какво има вътре в пакета. Ето е обиколката отзад. Сега обличаме се. Ето, штрак. Много сме бързи. Точно се връщам от едно такова поддържащо бягане. Днеска е четвъртък, утре е петък, още едничко. След това събота почиваме и вечерта. Чакай да си извадим такова чила, чуди си. Изобщо така съм се екипирал. Все едно тръгвам. Направил съм си план, направил съм си стратегия по пунктове, кое къде, нали, смисъл къде ще си оставят дроп бегове и така нататък. Направил съм си неща, които да взема. Заредил съм се с храна, с всякакви неща. Хора, Витоша 100. Стиските палци. Най-вече за майндсета. Колко съм се подготвил. Когато сме бягали, сега ще е голямото бягане. И така, какво имаме тук? Имаме различни, естествено, рекламки. Имаме ваучер. Тук на Витоша 100 и така нататък. Хайде тия неща. Нали, не са чак толкова. Те са много интересни всичките, разбира се. И имаме ISO-Build. Разни добавки. Имаме готина енергийна напитка. C4. Направо ще избухна и ще обиколя така няколко пъти. Не знам дали ще мога да спра на ним на финала. Направо. Ето, ризовото чипсче и защо са разни подкрепителни неща. Трябва, ако не сте яли, може би не е добре да ги гледате тия работи. Но най-важното и най-страхотното, което е този номер, който ще седи през цялото време до мене. Трябва да не забравя да си зарада челника, телефона, часовника. Решил съм, че ще караме стъпка по стъпка и където има малко по-трудничко ще почивам, ще ям непрекъснато, все пак, както знаем, Витоша 100 е състезание по ядене. И така, това от мене. Витоша 100 започва след 2 дни. Аз съм готов и стиските палци.